Великолепният век беше отговора на TV7 към конкурентите, така да го кажа. Има един израз: с вашите камъни по вашата глава. Не TV7 беше телевизията, която наложи така наречените турски сериали в България. Обаче се оказа, че има турски, има и турски сериал. Има един, който е холивудска продукция. Направен е много скъпо, с много средства. Изключително интересен, изключително завладяващ. На всичкото отгоре исторически. На всичкото отгоре се говори за Османската империя. В един период, който по принцип е за нас, българите, най-неприятната част от нашата история, но пък в този филм не се интересуват от историческата истина чак толкова много, по-скоро се интересуват от романтичната история, причини за това колкото щеш, включително и в литературния първообраз на сериала. Фактът е, че със старта си Великолепния век увлече и българската аудитория. Бързам да кажа, че навсякъде, където излъчвам по света, това е в почти половина Европа, Азия и в Америка вече, този сериал без изключение, така ще бъде и в България, е номер 1 по гледаемост. Той просто така е създаден. Това е такъв продукт. Той не може да бъде номер 2 или номер 3. За сега Великолепният век показва великолепни резултати. Това е най-гледаното нещо от столичани. И второто по гледаемост, нещо в вечерния прайм тайм, но това е само първата му седмица. Хората вече разбраха за този сериал. Очаква се през следващата седмица той да бие всякакви досегашни рекорди по гледаемост. При мен в студиото е Ина Пелева. Здравей, Ина. Здравей. Тя посрещна този сериал не в България, посрещна го в Турция, в Истанбул, защото ти беше заинтригувана от историческата първоистина на... Да, последите на Сюлейман. На Сюлейман и Хюрем Султан. Султан. Това е неговата голяма любов. Ако трябва да съм честна, за втори път го гледам филма. Тоест, аз съм малко напред. А ти си от тези граждани, където са цъкали в интернет, свалили си серии, защото нелегално се гледаше в България. Да, нелегално. 2 години го гледам. Сега го гледам за втори път и ми е отново толкова интересно, колкото и преди това. Имаше уникалната възможност да посетиш места, които те първа така ще представляват интерес за българските зрители. Аз ти предлагам обаче, преди да видим твоя филм, да се прехвърлим на живо отново с нашия така пореден телемост през тази седмица и първи за днешното ни предаване към Нихал Юзерган. Тя се намира на една великолепна гледка зад нея. Здравей, Нихал, радвам се да те видя. Здравей, Николай, и добър ден на всички зрители на TV7 от Истанбул. Наистина гледката е великолепна. Зад мен може да се насладите на Златния рог, да видите Топкапы сарай, също така джамията Сюлеймание, където са погребани Султан Сюлейман и неговата любима Хюрем. И всичко това накуп събрано тук, за да обсъдиме няколко въпроса с нашия гост, който е доцент доктор Ерхан Афюнджу. Той е бил 2 поредни сезона консултант по история на сериала и в този момент гостува на нашето студио. Merhabalar efendim. Добър ден, господине. Bu dizi oldukça çok büyük tepkiler getirdi. Този сериал предизвика много голяма реакция, не само в Турция, но и във всички 42 страни, в които се представя. Някои националисти и дори и някои историци проявяват реакция. Нещо бих искала да попитам. Коя е точката, в която реакцията се среща? Защо един такъв yılda geçirdiği diyorlar mesela haremde. Neden bütün hayatı sanki orada geçiyormuş? Защо всичките тези 46 години са представени само в няколко серии? Трябва да се раздели разликата, да се прави разлика между документалния и филм, който е един опит за реконструкция. Филма си има една своя философия. Султан Сюлейман е един падишах, който много е излизал на походи. В продължение на 10 години той е направил 13 похода. Останалият му живот е минал в живота му е минал в двореца. Това трябва да се знае и трябва да се знае и да се гледа с философията, че се гледа един филм, а не едно академично творение. Kanuni Sultan Süleyman'ın
Разбира се, трябва да се има предвид, че тук, разказвайки за султана, се разказва предимно и най-вече неговия личен живот, и по тази причина живота на харема доста е засегнат, но трябва да се има предвид, че това е една възстановка. Това е плод на едно творение на режисьора, на сценариста. Искам да попитам един втори въпрос. Разбира се, тези епизоди показват много показват много интриги, показват нечисти действия, братоубийства, неща, които някакси не са много познати за нас, за живота в Османската империя. Османската империя е една от великите империи в света. Но така трябва да се каже, че като всяка империя си има и свои слабости. Разбира се, много е неприятно обстоятелство за убиването на братята, тъй като не е имало система за избиране на султана. Това е бил един начин да бъде избран султан. Да, когато се стигне до епизодите, където се убиват принцовете, наследниците, тогава ще възникнат и още въпроси. Hürrem Sultan peki çok reformcu ruhuyla tarihe geçmiş bir hanım sultan. Хюрем Султан е известна като една реформистка в историята. Gerçekten bu kadar çok büyük önem Наистина ли нейният принос е толкова голям в управлението на Сюлейман? Дали тя наистина управлява заедно с Сюлейман? Преди Хюрем Султан е съществувал харем също. Там, където се намира Истанбулския университет, там всъщност се поставя началото на харема. Но в периода на султан Сюлейман, жените от харема до тогава не са в активната политика на султанския двор. Но от Хюрем Султан тя се проявява като една фигура, един образ, който не само с красотата си се налага, но и със своя ум и се намесва в държавните дела. Тя е успявала да се намеси в някои решения на султана. Имала е право на глас. Разбира се, че самия султан Сюлейман сам не управлявал държавата. Съществуват принципи, по които се управлява една държава. Искам още да попитам. Hem Batı'yı Cihan İmparatorluğunu kurmaya çalışma çabası ve onun döneminde halifelik kabul etmesi imparatorluğun neyin göstergesidir? По това време той се е старал да се превърне в суперсила и на запад, и на изток. Тогава не е съществувала такава сила, която да се изправи примерно срещу Испания. Eski Türklerden gelen, İslami anlayıştan gelen bütün dünyaya hakim olma anlayışı var. Yani bütün dünyayı. Това е едно, по това време е съществувало разбирането да бъде една империя, така че да властва на целия свят. Това не се отнася само за Османската империя. Това се отнася, да речем, и за Наполеон. Целта, идеята е било целият свят да се събере под едно знаме. Тук трябва да се внимава много. Турската империя е била империя на повече от 40 държави. На сърби, гърци, румъни, а също и на арабите, защото тяхната история върви към... Тоест, това е една по-космополитна империя. Нихал, дали се чуваме? Нихал. Да. Нихал. Да, чуваме се. Да, имам въпрос към теб. Доколкото разбрах, в Турция започва излъчването на третия сезон вече или заснемането на третия сезон.
Да. Да, какви са настроенията, как върви рейтинга и гледаемостта на този сериал? Трябва да отбележа, че на 12 септември точно, когато започна първия епизод да се излъчва на сериала в България, тук тръгна третия сезон в Турция и буквално милионите бяха приковани пред малкия екран. Може би 12 или 13 милиона зрители са изгледали първия сериал в Турция на третия сезон, което е още едно доказателство, че интересът не е спаднал, рейтингите са изключително високи и което е доказателство за големия професионализъм на творческия екип, който създава тази една далечна история във времето, която се опитваме днес ние да пресътворим по свой начин. И още един въпрос имам към теб. В Турция как се приема излъчването на този сериал в България? Въобще турските медии разбраха ли, че в България този сериал вече върви от няколко дни и има рекордни резултати? Да, разбраха, няколко агенции направиха новина появата на сериала на Великолепния век в България и това в момента е новина в турските медии. Много ти благодаря, Нихал Зерган. Заради големи интерес в България. Да, големи интерес. Специален кореспондент на TV7 на живо, Нихал Зерган от Истанбул. Видяхте Златния рок. Ина, Да. аз им чувство, че този сериал така не само влезе в домовете на хората, но с тази история, която разказва, с така целият заплетен сюжет. Абстрахирам се въобще от това, че става про Османската империя и така нататък, мен това слабо ме интересува. Но като че ли всеки от нас май почва да припознава себе си в някои от образите. Защото виждаме много силни характери там и дори да не се припознава, му се иска на всеки да се припознае в някои от образите. Всеки мъж иска да е на местото. Ето виж го сега. Само го погледи какво представлява. А всяка жена иска да е такъв. Да, нали? Как няма с тия сини очи, с тая брада. Аз от колко време говоря, че трябва да пуснем бради в телевизията. Имам предвид такива не такива чак, като неговата. Става въпрос наистина за един изключителен образ, много силен мъж, с много силен характер и освен това доста харизматичен. И пък една жена, която се отличава от всички останали. Всяка жена си иска да е точно като нея и да бъде, може би, на такъв мъж. Затова ти си прав, че действително този сериал привлича както мъжете, така и жените пред телевизора. Да, всеки намира своя герой, на който да симпатизира. Абсолютно, точно така. Аз, както ти казах, тръгнах по следите на този филм, чисто исторически, срещнах се с много турски историци и ми направи впечатление, че тези, които преди това са се противопоставили на сериала, сега вече го възприемат по съвсем различен начин. Защото е сериал. Това е една художествена измислица. Защото казват, няма в крайна много сметка, вътре. всичко хубаво, от цялата работа, хубавото нещо е, че открихме завеста в момента и ние ставаме популярни на света. За турците историята не е така важна. Както, например, казват българите, когато дойдете в Турция, сте изключително любознателни. Вие гледате, искате да научите, познавате си историята, при турците не е така. Така че за тях това е една нова стъпка. Добре, няма ли опит? Аз съм дължен да бъда провокативен, защото той се звучи по нашата телевизия, този сериал и ако сега аз ти ги задам тези въпроси, ще ги задава после някой друг. Този сериал не е ли опит Турция да си покаже една по-различна история, по-романтична история за пред света? Добре, ще го кажа да подмени историята. Не е ли опит за подмяната? Това, което те казват, да, има подмяна на историята, защото някои факти не са точно такива. Но аз мога да ти дам пример за това. Между другото, на Запад го наричат Сюлейман Великолепни. Той на изток е бил познат като Сюлейман Законодателят. Да, законодателят. Великолепни му го дават западняците. Западняците, точно така. Да, може и така да се каже, че всъщност иска да покажат историята си по един доста романтичен начин, но в сериала ние ще видим жената не е в чак толкова добрата и страна. Там ще видим главната героиня Хюрем, която правят доста интриги. Въобще това историците казват, жените историци, подчертавам в Турция, които може би малко имат така феминистично отношение към всичко. Женското присъствие в историята. Каза, че това не е съвсем така, че всъщност жената действително има много важно значение, но най-важното в случая е, че тази жена се отличава, че тя е специална, че тя е по-различна, че вече жената от този период не е скрита някъде. Жената идва на преден план. Добре, всеки мъж се вижда в ролята на Сюлейман. Айде да си го кажем направо. Вие жените виждате ли се в ролята на Хюрем Султан? Поне не си иска да се види. Историята, която сега ще ни разкажеш, първият филм, той е за Сюлейман. За Сюлейман, точно така. Следващата седмица ще видим историята на Хюрем. Да гледаме. Сюлейман е роден в град Трапезунд на югоизточния бряг на Черно море през 1494 година. Той е син на султан Селим I и Айше Хафса, която се ползва с голямо влияние в началото на неговото управление.
На 7 годишна възраст Сюлейман е изпратен да учи природна наука, история, литература, теология и военно дело в училищата на главния Константинополски дворец Топкапы Сарай. След смъртта на баща си през 1520 година, Сюлейман се връща в Константинопол и заема трона като 10-ти османски султан. Самия период, така се казва, златния век на Османската империя, като Сюлейман получава още от детството си практика в управление на една губерния. Там на него са подчинени армия, подчинена му е данъчните служби. Той е задължен да събира тези данъци, да ги изпраща в столицата. И след смъртта на Явус Султан Селим, бащата на Сюлейман, той е единствен наследник, няма тая борба за власт между братята и затова идва с много силна ръка на власт, сяда на трона едноличен владелец и това му позволява, естествено след управлението на баща си, унаследява много богата казна или богата държава, което му позволява да поддържа силна армия. Освен това, той в Европа се знае и като законодателния Сюлейман, понеже прави реформа в данъчната система и в законодателната система на Османската империя. Това усилва и дисциплината в армията, като навсякъде се събират равноправно данъци и му позволява да доведе империята до най-силния период. Според някои историци, в младостта си Сюлейман се възхищава от Александър Македонски, което го амбицира да създаде империя, обхващаща изтока и запада. През цялото си управление султан Сюлейман Великолепният осъществил общо 13 военни похода на изток и на запад. Единствено при битката при Мохач друга армия успява да се противопостави на Сюлейман. Унаследените от баща му територии са били приблизително 6 милиона квадратни километра. В края на живота си Сюлейман Великолепни увеличава 3 пъти тези територии и така разширява неимоверно Османската империя. Докато султан Сюлейман е известен като Великолепни на запад, за собствените си отомански поданици винаги е бил кануни или законодател. Подпомаган от своя велик мюфтия, той реформира законодателството, за да се адаптира към бързо променящата се империя. Негово седалище е дворецът Топкапы, макар голяма част от живота му да преминава на бойното поле. Във всички империи дворците имат много важно място, защото тук се прави политиката. Дворецът е парламентът, той е държавният съвет, тук се правят женитбите, разводите. Затова и Топкапы има централно място в Османската империя. Топкапы Сарай е главният дворец, седалището на администрацията на Османската империя от 1465 до 1853 година. Намира се между Златния рог и Мраморно море в Истанбул и има великолепен изглед към Босфора. Дворецът е свидетелство и за това, че под патронажа на Сюлейман Османската империя навлиза в златния век на културното си развитие. Стотици имперски художествени общества имат за седалище двореца Топкапы. След известен стаж, художниците и занаячите могат да напредват по ранг в своята област и получават заплати на 3-месечни вноски. Сюлейман също е известен с подпомагането на монументалната архитектура в рамките на империята. Султанът се стреми да превърне Константинопол в център на ислямската цивилизация и започва серия от проекти, включително мостове, джамии, дворци и различни благотворителни и социални заведения. Най-големите от тях са построени от главния архитект Мимар Синан, при който османската архитектура достига кулминацията си. Синан построява над 300 сгради в цялата империя, включително и двата шедьовъра – Сюлейман джамия и Селим джамия. Джамията на султан Сюлейман показва състоянието на Османската империя от това време. Това е султана, който управлява най-дългия период в историята на Османската империя. 46 години управлява, е на власт и довежда до кулминация Османската империя. Това е именно и самия обем, самата сграда е достатъчен показател за това. Като се разказва една легенда, че след построяне на основата на джамията, установява се строителството. И Сюлейман получава едно писмо от иранския шах,
като малко в писмото има и намек за слабост, понеже той пише на Сулейман, че сигурно силите му не са достигнали да построи тази най-голяма в ислямския свят джамия и му изпраща едно ковчежниче с драгоценни камъни, диаманти и така нататък, своеобразна помощ към този Сюлейман, който се счита за най-великия султан в света. Разгневен извиква Синан, архитекта, главния архитект, му задава въпрос защо не продължава строителство на джамията и получава много логичен отговор. Местото трябва да олегне, понеже е на склон. В последствие заповядва на Синан да добави към разтвора на една от минаретата тези драгоценни камъни и да ги използва като строителен материал. И веднага връща ответно писмо на иранския шах, че неговата сила не е способна да засенчи великолепието на Сюлеймана. Затова минарето, в което се намерят тези брилянти по легендата, до ден днешен се казва минарето с драгоценните камъни или Джевхер минаре. Сюлейман Великолепни нарушава установената практика и когато издига двама роби на високо положение. Единият, Ибрахим Паша, е велик везир 13 години. Пак по предание, още от детство приятели с Сюлейман, в последствие, след като унаследява трона Сюлейман, той поканва в Истанбул и своя приятел, като го назначава за един от съветниците. В последствие той започва постепенно да се изкачва по стълбите на властта и достига до най-високия чин, или това е главен визир на Сюлейман. Факта, че се е оженил за сестрата на Сюлейман, една част от историците не го потвърждават. Но има една част, която твърди, че именно Хатидже Султан е омъжена за Ибрахим Паша. Така, недалеч от двореца Топкапы се строи най-големия в цялата история на Османската империя дворец за нуждите на Ибрахим Паша. Другият факт, който разтърсва Османската империя, е близостта на Сюлейман с пленена украинка, дъщеря на руски православен свещеник Александра Лисовска. По-известна като Хюрем Султан, тя става негова любима жена и за изненада на империята и международната общност става първата официална жена на султан с огромна власт. Естествено е да има много голям интерес към Хюрем Султан, защото в Османската империя жените са били някъде скрити, но Хюрем не е това. Тя е различна. Тя е участвала и диктувала много от събитията, които са определяли съдбата на Османската империя. Има много свидетелства за огромната любов на султана към християнката Хюрем. Всеки един от султаните е имал хоби. Султан Сюлейман е бил поет и бижутер. И днес могат да се видят великолепните накити, които той е изработвал за своята любима жена. Легенди се разказват за тази жена, която със сигурност е била една от най-влиятелните дами в Османската империя. Показателна, например, е банята, която и до днес функционира. Хамама в центъра на Истанбул е основан през 1556 година от султан Сюлейман за неговата съпруга Хюрем Султан, която и в историята на Османската империя била единствената официална съпруга на султан. Хюрем Султан е прекарала целия ден заедно с нейните най-близки в тази дреха и са пили шербет. Такава е традицията до днес. И тази сграда е дело на известния архитект Синан и тъй като е поръчана от Сюлейман за неговата съпруга, е изградена на уникално място между Света София и Синята джамия. За първи път тук може да се види и мъжко и женско отделение. Легендата разказва, че банята е била забранена за простолюдието и всички тайни от двореца са останали в хамама. Хюрем Султан е завещала хамама преди смъртта си и е казала: нека когато си отида от този свят да идват в хамама и да споменават името ми и нека да отправят молитви към Господ. И действително, човек като дойде тук, сякаш си казва: добре, че е била тази Хюрем. Хюрем Султан умира 8 години преди Сюлейман Великолепни. След нея той не се жени и не си взема нова матреса.
Запазени са любовните му поеми, посветени на нея, в които той я нарича трон в моята самотна ниша, мое богатство, моя любов, моя лунна светлина.